Сега в студиото е Асен Александров, който е директор на 51-во СОУ тук в София, Елисавета Багряна. Добре дошли. Здравейте, честит празник. И първият учебен ден е различен за различните деца в България. Вие във вашето училище ще забраните или ще ни кажете точно каква идея имате? Използването на телефони и на смартфони, така ли е? Не ги забраняваме. Термина, който сме използвали в правилника е: настоятелно препоръчваме на родителите учениците да не носят скъпи телефони. Всъщност скъпи телефони не е точно. Точното е такива с тъчскрин, с приложения за сърфиране в социалната мрежа, които разсейват децата. Наистина децата нямат волята по време на час, когато притежават този скъпа уред, да спрат. Те искат да видят какво става с техните приятели, чатят си и на практика те само физически са в училище, а всъщност са в мрежата. Още ми отеква предния репортаж. Имате ли коментар за това, което видяхте? Всъщност, защото сега си говорим за скъпи телефони. Тук едно момиче моли, наистина го е написала абсолютно грамотно. Да се храни всеки ден. Да има възможност да ходи на училище. Не, че искам да правя контраст между семействата, които имат възможности и логично да имаш мобилен телефон и момичето, но сигурно имате коментар. Как е възможно това да се случва? Това е. За съжаление, това е действителността и наистина трябва да имаме съчувствие към тези деца и в училище, не само на думи. Да, една от причините за това да не са носят смартфони е и тези деца. Тя каза момичето, че не иска да й се подиграват, че няма добри дрехи, да не говорим. Явно, че тези деца, които родят по сметищата и това момиченце, нямат какъв да смартфон. Такова съревнование в клас на материални неща. Смартфона е най-престижната вещ в училището. Те непрекъснато децата се движат с смартфони. Каква част от вашите ученици притежават смартфони? Всички. Да, богат е квартала и всичките притежават смартфони. А и получат ли разбиране от родителите? Разбират ли те, че смартфона наистина пречи на децата им в час? Да, телефон, за да могат да приемат обаждания в определените часове от родителите си или няколко нещо се притесни, има проблем? Да. Но получавате ли разбиране за неприсъствие на смартфони в клас? Всъщност това е стратегията ни за решаване на проблема, защото забраната си има и сега от 7-8 години е забранено в правилника за приложение на закона, е забранено да се използват смартфони в час, но както вие знаете, не се спазва. Стратегията ни е следната. Ако ученик извади смартфона, използва смартфона, учителя да му го отнеме и да викне родителя да върне смартфона на родителя, за да може да поговори с него, да му обясни колко пречи този смартфон в час на детето и заедно да работят в тази посока. Има ли го разбирането сред родителите? В по-голяма част от родителите го има. А каква е европейската така наречена практика? Например, в Германия могат ли децата да използват смартфони? Тотална забрана. Включително с всякакви телефони. Тоест там изобщо не се вижда. Това си е държавна политика, никакви телефони, разсейващи устройства в час. В юни месец бях в Ливърпул. Нямат телефони. Има ли проблем хората, които се опасяват за сигурността на децата си, да звънят на учителя, особено на по-малките? Няма проблем, предполагам. Поради тази причина ние обмисляхме за тази забрана, но се отказахме. Четохме, че може би добре да носят обикновени телефони, с които могат да разговарят, да се чувстват по-спокойни децата, през междучасието да се чуят с родителите. Проблемът не е толкова в звъненето още един път, колкото това, че децата се разсейват страшно много. Аз бих казал, че много си развалят успеха с тези смартфони. Това, че с една единица се сме по оценката, вярно ли? Сигурен съм. Сигурен съм, че поне с една единица това показва практиката. Това показва практиката. Аз съм математик. Математика 5 минути. Аз пак да ви върна към Ливърпул, дадохте пример Германия. Как там е държавна политика с някакъв държавен закон или местни решения на училищата, така че никакви такива устройства да не влизат в училищата? Обикновено в тези държави е с местен закон, обаче, както знаете, в Германия и в Англия, като е написано нещо, че трябва да се прави, се изпълнява. Така че въпрос... При вас колко първокласници има? 110 ли? Толкова. Всичко е наред? В колко часа откривате? 10 часа. В 10 часа.